колега. Добро. Това е много добро. Здравейте, аз съм Илан. Здравейте, аз съм Кристина. Днес ще говорим за ономатопеичните думи в романи, манга, аниме и други подобни. Точно така. И също така, може би преди това искаме да си поговорим малко за това как учим ономатопеи. Лично аз обичам да създавам история в главата, когато уча някоя нова ономатопея, защото просто сухата теория по никакъв начин не ми помага да ги запомня. Да, определено. И на мен никога не ми е помагала. На мен винаги най-лесно ми е било да чуя ономатопея в контекст и така да я запомня. И може би най-вече да я чуя. И в разговор също. Така че да. Днес искаме да се опитаме да представим различни ономатопеи в фентази среда. И начини, по които може да учим ономатопеи чрез романи, разкази, манга и аниме. И сега ще преминем към това да ви покажем. Някои примери. Преди да започнем, искам да изясня какво е одоро. Одоро. Окей. Така, това представлява дума, която описва каква е цялостната атмосфера на определена ситуация. Не описва действие, но описва самото чувство, което изпитват реално примерно всички в тази ситуация и се използва главно в мангата да опише един панел как подхождат с атмосферата спрямо него. Така, първото е Дзоко-дзоко. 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 Не съм го чувала. Добре, можеш да предположиш какво значи. Дзоко-дзоко. Дзоко-дзоко. Имаш ли някакъв пример с дзоко-дзоко? Или не? Ами, добре, в мангата на Mob Psycho 100, героят самият герой е много плах и как да кажа, в смисъл той е момче, което е младо и няма много опит с живота и в много ситуации е поставен точно в такива ситуации, които му е много плахо. Дзоко-дзоко е плахо? Не точно. Не точно. Как се чувства той с повече думи? Дали можеш да го... С повече думи. Няма да е плахо, боязливо. Дзоко-дзоко. Несигурно. Колебливо. Нещо такова. Също онзи вид тръпки, които са като не знаеш какво да правиш. В смисъл, тези боязливите тръпки, ако... Окей. Това е много интересно. Не съм го чула. Окей. Да. Добре, дзоко-дзоко. Добре, следващата ономатопея е тази. Дзънгари-макари. Чувал ли си я? Някъде срещу... Не, изобщо. Звучи ми, може би, нещо, което българските кукери биха издавали като звук. Това е много интересно. Добре. Но това е единствено. Просто някакво такова звънливо, като се намаш камбанки по себе си, като се мръднеш, се чува. Може би също както онези в магазините, които като влезеш и се чуват. Да. Интересно, добре. Дзънгари-макари. Ще дам малко контекст, тъй като аз го намерих както в японския превод на Хари Потър, така и в един роман. Използва се за описание всъщност на физически черти на героите. Примерно в един роман имаше изречението беше Горола дзънгари-макари де ару. Тоест казва се, че то е това нещо. За героя, който се казва Горо. А другото, описанието беше за господин Дърсли. Ако се сещаш, как изглеждаше той? Да кажем. Изречението, в което се срещаше в романа, беше дзънгарито никъдзаки га йоитайке но седе къби га хотондо най. Тоест, описва се, че той е дзънгари-макари и няма много... Врата му не си личи особено. Може би на Кипрен? На Кипър? На Кипрен? Какво означава на Кипрен? Много така навлечен с най-различни аксесуари, дрехи. Добре,
не е точно това, но сме близо. Смисъл, то е за... Как да кажа... звучи ли ти като нещо, все едно, че е нещо... Използва се в смисъла на нещо обло и закръглено. Значи е дебел. По-скоро за човек, който е по-нисък и по-набит също така. Често се използва. Окей, Дзунгъри, добре. мъкъри. Добре, значи сравнението ми с Хагрид вече не работи, защото е висок. Да, Хагрид е по-висок, да. Добре. Да, точно, да. Може би Дзунгъри е като хобит. Като хобит. Макар че хобитите не са чак толкова пълни, може би. Да, окей. Но да, дзънгари мукари е точно за това, за някой, който е закръглен и набит. Но да. Много странна ономатопея, според мен, която не бях срещала, но срещнах на 2 места. Добре. Добре. Но това с кукерите, според мен, е доста интересно като аналогия. Така, следващото е до-до-до. До-до-до-до. Това съм го срещала в манга, мисля. Да. Но не помня какво изразяваше. Много се среща в JoJo's Bizarre Adventure, мангата. До. Има ли нещо общо с стъпки? Не. Но може би може да ти напомни от Доки Доки нещо? Добре. Добре, Доки. Използва се, може би, ако да кажем, че си отиваш в страшна къща или къща на ужасите. Добре. Нещо подобно. Т.е. чувство на ужас, страх. То е Одоро, значи е на цялостната атмосфера. Да, ясно. Тоест е онова, като онова синьото, което е едно такова... Атмосферата е притъмняла някакси. Да. Използва се за такава много страшна, зловеща атмосфера. Точно така, зловещо. Зловеща, добре. Окей, добре, това е хубаво. Добре. Следващото е Поцунто. Чувал ли си? Не, изобщо. Това го открих в един роман, Поцунто, в който се разказва за един замък. И примерът беше следният. Не знам дали ще може да се досетиш от примера. Тада хитоцу даке поцунто татейру широ. Тада хитоцу даке поцунто татейру широ. Не мисля, че ще се сетя. На мен преди да чуя пример ми звучеше се едно на части, нещо нарязано на парчета. Интересно, окей. Като пай. Добре. Окей. Поцунто. Звучи ли ти като нещо друго? Поцунто. Да, някакъв, по-скоро сестра на някакъв звук на нещо, може би да подскача, да... Замъка какво може да прави според теб? Той стои. Стои, точно така. Добре, стои. Добре. Значението е, че стои просто... така, Все едно е плёкнат там. Да, точно, все едно, че е плёкнат. Поцунто. Добре, просто така се... Да, защото в романа се описваше замък, който е в паралелен свят. И просто замък е само... няма нищо друго около него. Все едно се е телепортирал там. Точно, да, все едно, че някой го е поставил. Някой го е плеснал. Да. Добре. Окей. Това е Поцунто. Добре. След като разгадахме Поцунто, следващата ономатопея е го-го-го. Го. Добре, това съм го чувала вече. Добре. Отново е за атмосфера, нали? Да. Когато нещо се тресе и е го-го-го. Да, но в случая на Джоджо, откъдето извадих тази ономатопея, всъщност има друго значение, което те явно са си придали. Okay. И това е, че самата ситуация загробява. В смисъл, случва се нещо, което е... Примерно появява се главния злодей, нещо, което което ще направи по-сложно всичко. Ето този тип неща е го-го-го, употребено в JoJo's Bizarre Adventure. Много интересно. Окей, добре. Супер. Добре. Следващата ономатопея е фла-фла. Тя има няколко значения, но в контекста на Хари Потър
и стаята на тайните. Цербер. Добре, не? Цербер? Може да е пухкав. Да, може да е пухкав. Да, едно от значенията е точно нещо, когато е пухкаво, е флафла. Но тук го намерих в друго значение. Отнасяше се за призраци. Може би, че са прозрачни до някаква степен. Добре. Или че левитират. Точно, че левитират, че се носят. Да. Дали медуза може да прави така? Косата й? Не, тази медуза. Медузата във водата. Медуза! Добре. Може би, не знам. Че интересно, защото ценно се рее, нали? Да, сено се рее. Точно, фула в случая беше за рея се. Примерът, който извадих, беше Госто га хитоцудзуцу капелно кете фула детейта. Този, до който... Да, окей. Минават през стените и се носят фула. Така че са floating. Окей. Добре. Следващото? Добре. Така, следващото е Сола. Като Сола. Отново от Хари Потър. А примерът какъв е оттам? Добре, примерът беше не точно свързан с магия, но Хари ва Солато ками о надецкета. Може би да се разрошвам, нещо такова. Не се сещам в такъв случай. Около направиш някакъв такъв жест си го представям. Може би, да, когато се почесваш, не знаейки. Да, не знаейки или примерно нервно по някакъв начин. Така че сола. Да, харесва ми аналогията, която може да направим на български с сола. Си представям сова, която примерно прави нещо с перата си. Добре. Следващото е Удзудзу. Примерът е отново от Хари Потър. Този път мисля, че беше от първата книга. Хари ва махо митакте удзудзу щейта. Може би, че сте въодушевил се, зарадвал се, изпълнил се с енергия. Точно, да. В смисъл, когато удзудзу е точно когато нямаш търпение, нали, да направиш нещо и си. Окей, хайде. Енергичен, да. Задвижен. Да. От това. Добре, окей. И... Че последното. Последното е... Печанко. Чува ли си го? Не, изобщо. И аналогията ми най-вероятно е нищо общо, но се сещам за тези игрите, където трябва да удариш картицата с бухалката. Да, точно! Добре, аналогията е много добра. Звучи ми като звука, като просто тупваш нещо един вид. Тупваш нещо. Какво става като удариш тези неща? Се прибират. И се сплескват един вид. Това е печанко. Като палачинко? Точно, Добре. Като палачинко, точно така. Окей, значи бил близо. Да, точно това е печанко. Примерът беше за Хагрид. Как спи на един диван. Мисля, че сцената беше където са Хагрид отива да намери Хари в една колиба насред морето, мисля, че беше нещо такова. И примерът беше Хагрид тола печанко ни ната софаде не мъттейта. Тоест, той е толкова голям. Сплескан диван. Точно. Да. Тъй като той е голям и тежък и просто е сплескал дивана, го е направил на палачинка. Че това е печанко. Добре, как ти се стори познаването на ономатопеи? Беше много забавно и със сигурност като игра всъщност. Да, смяташ ли наистина, че човек може да познае ономатопеите, ако примерно четеш един непознат текст
и ги срещнеш по този начин, да се досетиш от контекста. Да, абсолютно контекстово може, както примерно ако четеш на английски някаква книга и някаква дума не знаеш, пак може да се досетиш за нейното значение. Да, или в манга, примерно. Също. Или в манга. Окей, добре, супер. Значи това, което може би бихме препоръчали ние, е ученето на ономатопеи в контекст, с възможност после да ги чуете от някъде и да ги повторите. Така че да. Добре, това от нас. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим. Чао! Чао!